Хубаво е, когато едно богослужение започне с ангелски глас, нека да се изправим и да се помолим. Святи и праведни Боже, благодарим Ти за нашите деца, за децата, които всъщност Ти си ни дал. Благодарим Ти, Господи, защото Ти очакваш да приемем, да повярваме, да приемем веста за Твоето царство като деца, с искреност, с простота и нежност. Молим Те да бъдеш сред нас тази вечер, да ни помогнеш да усетим тържественият момент на Твоето раждане, да бъдеш с децата, с нас, да ни благославиш, защото молим в името на Господ Исус. Амин. Благодаря, може да заемете вашите места. Слава во вишних! Слава во вишних! Ще пеем първо на нашия Господ. Истина, Господ Исус се роди днес. Радваме се, че можем да видим толкова много гости сред нас. Особено се радваме, че можем да видим Давид, който влиза току-що. Здравей, приятелю! Молихме се дълго време за тебе и се радваме да те видим тук сред нас. Да бъде слава на нашия Господ! Нека да продължим да го хвалим с песента «Далече на изток». В ясла една, Господнята майка е свела глава. Звездите блещукат и гледат в нощта, къде е положил Син Божий глава. Thank you.
Амин. Със своето идване, сам Господ ни е благословил. Нека да се изправим и да чуем думите на Божието Слово. Така както го е записал евангелист Лука в своето Евангелие, глава 2, първите 7 стиха. А в онези дни излезе заповед от Цезаря Август да се извърши преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Квириний управляваше Сирия. И всички отиваха да се записват, всеки в своя град. И така отиде и Йосиф от Галилея, от град Назарет, в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода на Давид, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, дойде и време да роди. И роди първородния си син, пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. Амин. Нека Бог да благослови своето вечно слово. Благодаря, може да заемете вашите места. Уважаеми брати и сестри, скъпи гости на църквата, тази бъдни вечер, както всяка бъдни вечер, е тържествено събитие. Ние сме се събрали в едно трепетно очакване на раждането на Спасителя. Чакаме го както по-отделно, така и като семейства. Искаме и Той да е сред нас, на нашите трапези. Децата ни с нетърпение искат да отворят своите подаръци. Приготвили сме се за скъпи гости. Въобще, на рожден ден като на рожден ден. Защо обаче се роди Господ Исус Христос? Защо дойде Той на земята? Защо празнуваме Рождество Христово? Защо сме тук? Апостол Павел ни изтъква тази главна причина в своето първо послание до Тимотей, първата глава, 15 стих, където пише: вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главния съм аз. Христос Исус дойде на света, за да спаси грешните. Той не дойде само да проправи път за спасение на грешните, нито само да разчисти пътя към тяхната свобода, нито само да проповядва и изявява като благочестив равин пътя на спасението. Той не дойде само като обществен водач, който определя условията за спасение. Не дойде и като моралист да ни каже как можем вече да живеем свободно и чисто пред Бога. Не дойде просто да ни помогне да заострим вниманието си върху мотивите на нашите сърца. Не дойде и само като религиозен водач да ни помогне да осъзнаем греха и вината си пред Бога. Безспорно, Той дойде и изпълни тези неща, направи тези неща. Той проправи път за спасение, проповядва пътя към свободата, определи условията за спасение, обърна внимание на нашите мотиви за поклонение и общение с Бога, говори и за нашия грях. Но не това беше основната цел на Неговото идване. Като погледнем окаяното си състояние пред Бога, ние трябва да се съгласим с изводите изпод перото на апостола. Христос Исус дойде на света да спаси грешните. Но какво се крие за това понятие? Каква е тежестта, която то носи със себе си, защото определено то носи тежест? Какво значи то? Господ Исус не дойде да ни накара да се спасим, не дойде да ни помогне да се спасим. Той дойде, за да ни спаси. Лично Той. Затова и името Му е Исус. То значи спасение. Защото Той ще спаси своите си от греховете им. И то лично ще ги спаси. И това надхвърля всяко човешко разбиране за Него. Нищо не може да го обрисува по-добре от това, че Той и само Той
е нашият единствен Спасител. Този, който ни спасява от най-дълбокия ни проблем. Проблемът с самите нас и нашата греховна същност. Човешката мъдрост, въпреки че е дар от Бога, не може да ни спаси. Човешката любов, въпреки че е дар от Бога, не може да ни спаси. Средата, в която растем и се развиваме, определена за нас от Бога, също не може да ни спаси. Църквата, и тя дар от Бога, не може да ни спаси. Ако отидем и по-далеч, вярата, въпреки че е свръзката и основата на нашето единение с Христос, не е нашия Спасител. Чрез нея получаваме всички духовни блага, но тя не е Спасителят ни. Ние имаме един Спасител и това е Исус Христос, нашия Господ. Нищо от това, което сме или е възможно да извършим, не може и в най-нищожна степен да даде основа на праведни взаимоотношения със Святия Бог. Не можем да бъдем приети от Бога ей така, защото имаме мили очички или защото сме слушкали. Ако сме били добрички през годината, можем да се надяваме само, че ще получим подаръци от дядо Коледа. Но при Бога не е така. Трябваше сам Исус Христос да извърши всичко за нас. И Той го направи. Роди се, за да даде живота си в откуп на мнозина. За да спаси грешните, от които главният е азът. На никого не би му било приятно да бъде наречен грешник пред Бога, но ние сме наистина именно такива. Веднъж критикуван от фарисеите, Исус каза: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведните, а грешните на покаяние. Тук той отново дава причината за своето идване на света. Да спаси грешните, като ги призове на покаяние. Христос прави едно голямо сравнение, което е толкова близко до нашето ежедневие, че здравите нямат нужда от лекар, а болните. С други думи, ако съм здрав, не трябва да търся лекар, защото нямам нужда от него. Но той продължава, че ние трябва да търсим, ако сме болни. Той е дошъл на този свят да призове не праведните, а грешните на покаяние. Така както ако аз съм здрав, нямам нужда от лекар, и ако съм праведен, нямам нужда от спасител, от друга страна, ако съм болен, аз имам нужда от голяма нужда от лекар, а ако съм грешник, имам вопиюща нужда от спасител. И както без лекар ще си остана болен, така и без спасител ще си остана грешник. Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главния съм аз. В своята пледуария пред Небесния съд апостол Павел не може да каже друго, освен това, че е главният грешник на тази земя. Ако той, апостола, говори за себе си така, какво ли може да каже Станислав, Иван, Петър, Стоян? Ако той е най-големият грешник, колко големи сме аз и ти? Въпреки че е най-големият грешник, апостола е спасен от Исус. Защото на онзи прашен път за Дамаск, устремен да гони църквата Божия, той бива призован да се покая и да предаде живота си на вече порасналия младенец Господ Христос. Въпросът на тази бъдни вечер е много прост. Ти грешник ли си? Ако отговорът е не, тогава нямаш нужда от лекар, нямаш нужда от спасител. Тогава този празник за тебе е поредната възможност да видиш близките си, да погалиш по буските внуците си, да прегърнеш децата си, да се съберете около масата и да усетите силата на семейството.
защото то се е превърнало в смисъла на твоя живот. И ти с право се гордееш с него. Ако отговорът е да, обаче, тогава това Рождество изисква преосмислене на това кой е Исус и твърдо решение във връзка с това какъв съм аз. Вечерта, в която се роди Христос, не беше нито тиха, нито свята. Тя не беше и толкова уютна, каквато е обстановката тук. Христос се роди в един мрачен и студен свят. Не само в пряк, но и в преносен смисъл. Яслите бяха влажни, оборът вонеше, място за него нямаше. Светът със своя грях не се е променил от тогава. И днес Христос е изпъден вън в обора. И днес за него много-много място няма. Но в зората на 21 век ние все още сме грешни пред Бога. Все още имаме нужда от лекар. Все още имаме нужда и от спасител. И днес в зората на 21 век Словото Божие ни казва, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главния съм аз. Ще откликнем ни на призива на Бога към грешника. Елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Вземете моето иго върху себе си и ще намерите покой на душите си. А ти, грешник ли си? Господи, ние всички сме грешници и толкова много се нуждаем от Тебе. Помогни ни да прекорим гордостта си и да сведем сърцата си пред младенеца. Подобно на мъдреците и ние да отидем и да му се поклоним. Да го оставим да влезе широко в нашите сърца, за да можем да изцелеем, да можем да бъдем здрави пред Тебе, духовно здрави. Молим Те да ни благословиш със своето присъствие в тези празници. В името на Исус. Амин. Сега следва програмата на неделното училище. А когато се роди Исус в обикновени юдейски дните на цар Ирод, ето, когато Свети Исток пристигнаха в Ерусалим и каза, къде е роден, къде е юдейският цар, който се е родил, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Божествен скъп спасител в света,
дойде.
Почти шефе, имах на малък проблем с новите униформи, но вече всичко е наред. Какъв проблем? Бяхме благоставили в Ерусалим. За щастие, Алфи 6 тренирал скорост на летене и успя да ги донесе на време. Чудесно, Алфи 6, да преговорим мисията. Място? Витлеем. Както са казвали още пророците, и ти Витлеем не взема ютва. Никак не си най-малък и между идумите на часа, защото те ще преведе за Бог, който ще е пастир на моят народ Израел. Отлично! Тази вечер, когато изгрее звездата, тя ще знае, че истинската светлина идва по света. Тя осветява всеки човек, няма търпение да я видя. Звездата на Елис... Звездата на Елис... Мъдреците! Мъдреците ще пътуват най-дълго. Ние няма да бързаме толкова. Все пак е добре да оставим Мария и Йоси да се порадват на детето. Благодарим на хората за разни непознати. Но когато звездата изгрее, бъдете готови. Продължаваме. Приговорни спращате. Тук пише група пастери. Пастери. А те няма ли да се появят след 1500 години? Моля за извинение. Грешката е моя. Трябва да се чете пастири. Просто не се изетих за думата овчари, когато допълвах документацията. О, разбирам, но овчари да се няма да се изплашат. Точно до това ви водя специален консултант. Да ставам и Гавриил. Той, както знаете, има опис хора. Здравейте! Добре дошъл! Еди, Алфа, колко тез ви е подарил прекрасна мисия да кажете на хората, че той е готов да им подари своя мир. Има три много важни неща, които трябва да запомните. Първо, хората наистина се плашат, когато чуят, че Бог се интересува от тях. Кажете им да не се страхуват и не забравяйте да говорите с любов. Да. Мария плаши ли се? Още помня изражението на Мария, когато ме видя на първи път. Докато и каза, че е изпратен Бог да реди Спасителя, тя му се довери, както и Йосиф се довери на Бог. А кое е второто нещо? Второто е да казвате точно съчетението, с което сте изпратени, нито повече, нито по-малко. Бойте се, защото ето, обещавам ви голяма радост, която е за всичките човеки, защото днес ви се роди Давидовия град, Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знак. Ще намерите един младенец, убити да в ясно. Слава на Бога, който си видите, и на земята, и между човеците, които е Неговото благоволение. А трето? Трето е самите вие да подготвите сърца сусейно, по-велико и радостно събитие от това, което предстои да вземем участие. Само по висока. Йосиф и Мария ще стигнат на време, ако и със човешка ситуация. Спокойно, всичко ще бъде наред. Отец изпрати специален екип да ги придружава. Все пак става дума за неговия син. Да. Имаме пряка връзка. Искате ли да бъдете? Thank you.
благодарим на нашия хор. Сега следват съобщенията. Нашите празнични богослужения са както следва. Утре, 25 декември, от 11 часа, ще бъде нашето тържествено богослужение по случай Рождество Христово. В сряда ще имаме своята молитвена служба. В 18 часа отбелязвам, че сестрите няма да имат своето обичайно събиране преди молитвеното събрание. Другата неделя, 31 декември, ще имаме само една сутрешна служба. Тя ще бъде от 10 часа. Нашето сутрешно богослужение ще бъде от 10 часа и ще бъде само едно. Иначе нашите редовни богослужения са всяка неделя сутрин от 10 и от 18 часа. Всяка сряда имаме молитвен час, в който се събираме и се молим за своите нужди. И сега най-важното съобщение. Следва песента «Тиха нощ, свята нощ», след което ще последва и благословението от анвона. После ще помоля всички да останем по местата си и да проявим търпение, защото ще предстоят раздаването на подаръците за децата. Кашоните не са никак леки, така че моля ви за повечко търпение и ще останем после на местата си след благословението. Тиха нощ, свята нощ, по време на която ще мине дискуса за нуждите на Божието дело на това място. Амин. Нека това да бъде последният куплет на тази тържествена песен. Нека да се помолим. Святи и праведни Боже, благодарим Ти за това, че си се родил, че си дошъл на този свят. Молим Те, не си отивай от нашите сърца. Живей в нас. И сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.
Моля ви да вземете местата си и да се насладиме на раздаването на подаръците. Помнишь ли? Да, да. Да.